Здравейте! Днес ще поговорим малко за Necta Samba. Малко мои размисли за тази машина. Както виждате, монтирани са 3 вида плащания. POS терминал, банкноти, монетник, сфера. Та също го позволява това нещо. Плюс при самбата, например, че може да се сложи Age Verification. Може да се сложи устройство, което да разпознава лични карти. Това е един плюс. И специално двете са и Soft Vent или с сенсор, както ги наричат тук колегите. Ето. Отива догоре и сваля продукта. Това е Samba Top. Друг плюс пред сферата за мен е по-голямото разстояние в хладилната част. Много по-лесно се подреждат продуктите. Около повече от 15 см имаме повече пространство като височина в сравнение с сферата. Иначе ширината пак са ръкавите са същите 8 метра, дълбочината също. Ръкавите са взаимозаменяеми с тези на сфера. Тук виждате, бутоните са по-големи, дисплея е по-голям. Малко електрониката е доста повече от на сфера. Две платки, едната управлява сенсора, който ходи нагоре-надолу. Това е мотора, който задвижва. Всичко останало е по същия начин като на сфера. Мога да ви покажа малко как се борави в менюто. Има датчик, който отчита дали вратата предната е отворена или затворена. Не ни позволява да правим нищо, докато не я затворим. На всяко затваряне се прави тест на сенсорчето, нагоре-надолу. Така, това е менюто, борави се по същия начин като на сфера, същите бутони са за управление. Пак имаме две нива на менюто. Цените се настройват по същия начин като при сфера. Друго, какво мога да ви кажа, по-специфично. Теста на моторите е по същия начин. При аутотеста, тук ако дадем на селекции, ни показва кои са активните, без да ги завърта. При сферата тук ги завърта всички един по един. Друго, по-специфично за тази машина, не се сещам за момента. Казвам, плюсовете са доста по-голямото пространство вътре. Тук е заоблена чекмедже. Отпред го няма плексигласа при сферата, равна врата, алуминиевия корпус. Доста по-нова машина в сравнение с сферата. И общо взето това е, което имам да кажа за тази машина. Поздрави!